И какво ста хора, съм 9123. Днес ще снимам едно видео на Майнкрафт, който бях обещал в един клип на Clash Royale. Това е новият ми ник, това е така, защото се лунах от Xbox. И ако искате да играем, трябва да си напишете гейм таговете отдолу в описанието. Не в описанието. Да бе, го пак те се казват. В това. Гейм таговете, бе. Как гейм таговете? Те се водят на Xbox. И в коментарите. И днес ще снимам на Майнкрафт, както казах. С брат ми, да. Това е един нов свят, който бях направил предварително, но нищо не съм правил по него. И спалнате на дърво. Да си направим тук къща. Каква къща? На него на дървото. То толкова с малко дърво. Ти искаш да спрем къща на него, аз го чупа. Ще избегаме. Най-лошата новина е, че тук има само едно дърво. Ох! Саплинг. Сега няма как. Не, чак има. Бягай. Те избегам. Айде сега тук ти си. Има много коне. Дай малко да избием за кожа. Аз се убия един и ти ще убиеш там колкото. Умирай. Умри, Пешо. То ще укрепва. Тук май, може би ще има, не знам, подводно кралство. Но не съм много сигурен, има океан. То си иска да го опитам. Колко крави! Тук ще има село. И аз го усещам. Не, това е самотен остров. Добре, значи това може да е оцеляване на самотен остров. Как ти не? Голям самотен остров. Почти самотен. Ще ревем. Не, има продължение, майче. Някакво да, малко. Ако наистина е самотен остров, аз се самоубия. Не, яко ще. Има океан. Има много дърва. Къде? Има снежен байом. Сняг. Къде бе? Кюрав ли се пред тебе? Не, това е пясък. Пясък е много What the fuck, отстрани, тъй като го погледнеш, изглежда бяло е. Много жалко, че не е наистина снежен байом. Ти ще е мега яко, ако беше снежен. Аз виждам, че е пясък и да питам... Не смисъл. То, защото аз тъй като го погледна отстрани, ми изглежда по-различно. Бяло дърво. Това не е самотен остров. Първо малко крава ще убия. Малко крава пак аз. Намрази ти като ми бъгни на Майнкрафт. Не бе. Айрон, тук Топалки. има Добре, чакай, че бия кравата, бия и топалки. пищера има. Знам, аз се бях дел. Добре, нямам толкова много ледър. Малко шугаркен ще взема. Аз ще проверя за подводно кралство. Мале, се FPS дропве. Аман. Нема. Намерих още дървета и това не е самотен остров. Аз знам. Ама се спалнат много крави. Такива глупости. Коне, де дадат ледър. Ще бия харгаси, докато стигнеш до острова. Аз трябва да вземам малко дърво и се закопавам. Има и порките, забелязах. Не, аз съм мислил перфектната човек. И ще я направя. Аз съм измислил по-перфектно. Не, това май не е самотов. Самотен остров с продължение. И кръстим поредицата да я кръстим самотния дни. Не бе. Камък и кол. Те да желязо и кол. Оцеляване на остров. Или не знам.
Също така ще направя един свят, в който ще каня хора, с които може да играем. Шет. Кой? Много проблемно ми такова. Дисплея. Нали смисъл? Дисплеят си ми е здрав, но нещо Майнкрафт ми бъгва така постоянно. Не, няма дърво. Има. Аз имам пък 7 дърво, нещо да се плакам. Аз имам 11 бяло и черно имам така. Купа ли направих, бе? Какво направи? Купа заради това от програмата. Да, купа. Добре, виждам на 2 места желязо. Това е добре. Искаш да направим чикън кукър. Да, я събрах толкова желязо. И да съберем колко трябва. Аз като го направих голям, мисля, че ми трябваше около стак. Не беше баш около стак. Абе, 2 сака да не знам. Бая холпари ще трябват. О, и 2 лъка. Няма един, може да го направим. И запалка. Ако ще го правим с лава, ще ни трябват и 2 лъка. Аз съм почти първи левел. И толкова кол изкопах. Трябва ли ти кирка, е? То се разбира, че ще трябва. Ма каменна или кола? Ах, лопата. Дървена ще дам. Добре, е камен. Да. И дървена. Ти става по-добре. Също така има един ютубър се е абонирал за мен. И може би линк ще има в описанието или направо името му. Защото не съм сигурен дали ще е мой да се копира от телефон. Мисля, че ще е мой. Какво е линк? Тоест пак и той. Кажи, аз Връзката, бе. В смисъл, линк се превежда връзка, ама е такова дете, ако му не ще изпраща в канала на другия. И не съм сигурен дали те снимаха на Майнкрафт. Мисля, че бяха двама. Ако снимат, може да играем двамата. Или тримата, защото бяха двама. Или тримата, защото бяха това. Ти глупак ли сте, не са толкова. Ама той няма никаква логика. Или тримата, защото бяха двама. Май бяха двама. Ако са хилички трета. Той няма никаква логика. Що да няма? Или тримата, защото бяха Защото двама. не съм сигурен колко са. Зарежете и този тапанар до мене. Малко нещо откача. Аз съм ти брат, ти тапанар. Знам, бе. И моето да не откачаш, че не си пушил отдавна. Метап се. Добре, само когато спринта не ми лаги, защо Хората така? казват, че Босайде ще снима клип, дето да ни такоска. Тази печка е много жалко, че не мога да взема кола. Идвай тук, дай малко дърво. Ще дам, Може ще дам все пак железен меч, аз каменна съм кирка и къща. дървена. Аз ще строя къща. Добре, е. Ти колко дърво имаш? 0. Аз имам 29 Ма имам черно. крафтинг и печка. Аз имам 29 черно, необработено. И Черно ли? Откъде го взе? кафяво. Ок. Аз пак имам желязна брадва. Добре, защо така чупиш
и Ябълка. ги оставаш. Коя остана? Дърветата не ги чупиш напълно. Не. Тия две прасета ще кажеш. Не напълно чупа, е. Само с един крит и умират тия прасета. Имам храна, ще я печем. Не си печели. Трябва първо да... намерих си и ябълка. Аз така с хубавенга къща ще постоя. Не, фък! Какво? Защо си ударих гута, като скочих? Към да взема ябълката за мене. Ама ще ме дадеш кирка. Ще дам 2 кирки. Какви? Каменна и дървена. Що да не става? Она с ябълка аз я набелязах. Коя? Ах, мръсник ти ми на язе. Аз имам 3 ябълки, не знам коя. Коя от тях? Тя за оная овца, защото имам железен меч. Аз ще я дам, а ти трябва да си я измиеш. Те монстър. Да. Веднага строя някаква дупка. На Не 2 знам. хънгър съм. Спри ги. Не бе, няма смисъл са. Айде, чове. Аз имам Поне ми два... дай. Аз имам 2 железни Дай меча. ми един и кепка ми дай. Йок мангала няма нищо. Значи. Меч. Сега ще ги катая. Глупа програма е. Как му Дай ти го. доста? Дай кепка. Ела някъде се закопаем и ще дам. Царъв. Какво ми каза? Нищо. И зомбите. Веднага се спълнаха зомбите и паят. Айде да ги чукаме. Бега, ще се закопая първо. Ти защото си бързо. Ти зле ли си? Нямаме никакви брони, бе, тапанар. Как ще се бим срещу такива мангали? 3 зомбита и 1 спайдър. На думи е лесно. Ще кажа и лесно на думи. Мене ми е трудно да го кажа, казах. Скелетон. Скелетон. Даже чувам, като го биш. Аз му стопих кокалите. Тук първо трябва да направим набързо една минута. Все път ме бягай. Ти се връщай назад, бе. Някакви скелети се цепат. Цепи се, аре, то мангал и мой да цели. Влизай. Много се тъпи, бе. Направо. Риве ми се. То да ми даде лък. Чакай, Ох, за мен буклук, майка никой удари. му удари. Ама толкова сърца ми взе чулото си. Половината. Гати майка. То нормално, аз нямам никакви брони. Зомби ес. Събрах поне 3 дърво. Аз ще пика. Скелети идат тук, ще ни изнасилят. Ние сме затворили. Ама... Не, иди някакъв, не мангала, иди, не Крис, аз тук залега. Не, да не види. Аз ще вземам пържолите за XP, да знаеш. Чакай малко, ще го оголема. Не взимай нищо, ей. Няма взема нищо. Аз ще ти дам. Чувам, че ти пада батерията. Аз ще си вкруча. Беги го слагай. Малко контакт, оня. Добре, тук ти като гледам май няма нищо, освен един паяк. И защо по дяволите си шифт? Дай на сол, че аз като геймърите. Сега ще играя. Като някой геймър БГ. Опа, чакай, че ще Ама мятам. ти що аз дето там? Взимай. Какво да взема? За тебе. Взели ги. Кое? 2 пържоли. Я. 2. Ама те май са те с кравеш. Мгм. Те лайната дет с кравите. Тоест пък той. Те с крави лайна се ръд. Тия като ми дойдат, ще ги харгасвам тук с железния меч. Той я ще- Добре, аз имам бая храна. Ихи, ако знаеш само една овца, колко ми дропва човек. Знам, че от многото... А не, аз май съм убил 2. Искаш после да я не знам. Може. Защо правиш така по дяволите? Да излизаме. Да, и там едно зомби цялка с мечен забеляза. Играй. За ко?
По-бързо. Харган. Зомби за тебе. Се връщай така. Връщай се да ги затапам. Не мога. Не мога. Не мога. Спирай ли? Не, аз ще го убия. Скин. Фак. Не дай влизам къща. Не. Мърша. Не влизай в къща. Фак. Не влизай в къща. Аз как да живея, бе? Писво, бързо. О, чакай, бе, мое име е Изислав. Да, бе. О, мага. Не, шайзе. Ох, ама. Мое име е Изислав. По дяволите, човек. Аз Изислав ли съм го оставил, бе? Те ме убиха ли? Няма чайта ми, че. Търса тебе. Си гледам, ма не са. Ти кой имаш дърво, меч? Има. А, не, чакай, тук са. Къде е тук? Намерих ги. Фу, на вход искат да ти го направи. Ама аз загубих къща, бе. Виж ми не има. О, мага, едната ми ябълка ми е останала у мене. Имах 3 ябълки. От тебе колко ябълки имам? 2. О, мага, едната ми ябълка ми е останала. Да, наистина. Играйте майката. Ай. Коста Издислава новата песен. Къде си Издислав? Ела ми дай ябълките ми, бе. Не. Дай някакъв чест направи. Аз ще го правя. Ще го правя. Също цигано също каза една ябълка. Как е една ябълка ти? Колко ядохме зайчените, бе? Ето и аз ти дадох неща, кой искаш да ми ги гледаш? Я. Сега моето е каменна кирка, нали, че да ми даш? Ще ми я дадеш. И двете ми кожа. Аз имах едно кожа, Аз имах 2. аз имах едно. Абе, ти от честа, аз ти чест, не виждаш ли? Добре, ай. Не, те са ме, мене са ми си. Това го нямах. Още една ябълка ми дай, бе. Другата си моята дета си я бях видял пръв. Айде, човек, аз чупа дървото. Как можеш? И аз бях чупил едно дърво, ма добре, ай. Шмотка, ще ми искаш нещо другия път. Са цигано също каза една ябълка. Аз ще говоря за там. Аз, какво ти? Аз знам, че си ти. Ние добре, какво знаеш за нас? Аз не знаеш, че знаеш. Аз си камъка този. Клипа става май малко дълъг. Колко е? Не знам. Не съм много сигурен дали ще може да се кача в YouTube. Ма първо е те някаква пещерица да направим. Абе, я го спирай, айде, латко до мене. Еса. Идвай тук до мене да го слушам. Добре, да чакай. И да знаете, скоро може да се направя втори YouTube канал. И това беше от нас, хора. Надяваме се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да харесате и чао!